Какво те води към Пловдив? Прво дойдох да гледам мача на Ботев. Друго имам тук доста приятели. Пред се Иван Цветков, тук и с мен и бащата, тук и Перо. И как да кажа, усещам се като вкъщи, като в Македония да съм сега. Значи имам как, не знам как да се изразя, как да кажа, але ми е много приятно, че съм тук. Липсва ли ти Ботев в Пловдив? Да, и Ботев, и Пловдив, и града, и всичко. А следиш ли какво се случва с отбора? Да, всичко. Как върви тима? Да, всичко знам. Видя ли си с ръководството днес? Не. Не. Просто дойдох да гледам матча и това никой не ми се обаждал, ако мислиш на това. Може ли един ден пак да те видим? Така пуснахме статия, че си тук и веднага феновете започнаха с коментарите да оставаш, да не те пускаме. Ако мене питаш, аз искам, али сега трудно, имам там контракт в Варда 3 години, так да не знам какво ще бъде. Отмина ли разочарованието, което... Аз имах разочарование само от един човек, т.е. двама. Първият е, знаете всички, Александър Саша Кривия и вторият Марий. Днеска ще е на матча. Они ме направиха и продажник, че съм продавал мачове, така да това е смешно. Аз да съм продажник, никога не би дошъл сега в Пловдив да гледам мача. Кривия ще е днеска на матча, си кажете не ли нещо? Не ме интересува, няма да се поздравя с него. Като да не е тук. Какво ще пожелаеш на феновете на Ботев? Всичко най-хубаво и да бъдат шампиони един ден. Благодаря ти.